Здравейте, приятели! Аз съм Митко, а това с мене. Да, Тома. И днес ще играем 99 нощи без Християна и ще пробваме да оцелеем колкото се може най-повече дни, нали? Да. Вземайте си нещо вкусно, за да хапвате, а ние започваме. Само, че трябва звука малко да намаля. Да. Окей, айде да отиваме и когато, нали, почнем вече играта, ще се включваме. А ние започваме нашето видео сега. Ами да, ето там се телепортирахме за това, че започваме. Не обръщай внимание, че на мен ми е на руски. Сега ще се пробвам да съберем колкото се може повече бомбони, защото днеска е последния ден на Хелоуин, за съжаление. И да, трябва да съберем колкото се може най-повече бомбони. Томи, да ти намеря ли заешко кръче? Не. Сам ще се намериш? Не, аз ще намеря подушка. Окей. Добре. Тук има дърво, събирай го и го слагай в огъня. Не бе. Мъжната ли ще го слагаш? В огъня. Слагай го. На колко е? 3 лева. 3 лева ли сме? Добре. Аз имам столови, ще уча да ги занеса. Добре, тук нищо интересно няма. Къде е тази фея? А ние в кой байм сме, ти знаеш ли? Не. Много се надявам да сме в лавовия, защото мразя в зимния. Не, в зимния сме. Защо? И аз стои се питам винаги. Ади бе, тази фея за втори път я слагат да се блъска в този лабиринт. Да знаеш, вече съм на лабиринт. На лабиринта нищо повтаряме на лабиринт. Да бе. О, то тук тъмън има пушки, аз ще се взема една. Ти ще се вземеш ли? После. То тук има само желязо. Спасявам дете път. А, ти детето ли спасяваш? Да. И не мога да стане. Окей. Ние когато хора са сам да ви кажа, нали, учим в тази крепост, нали, на тези култисти. И там, нали, много често се падат свещи. По принцип, ние тези свещи после ги слагаме на къщи, нали, бомбони, както ви казах в началото на клипчето, бомбони трябва да събираме, защото бомбоните сега ни трябват. Защото... Първата къща. Запали или намери? Намерих. То аз намерих 5 милиона къщи. 2 намерих. Да. Много класове имам и шеф готовач, да. Още за тези, които обичат руски, защото, нали, той ми е на руски, аз имам и руски акаунт. Нося, че той бялото. Кое е качето? Да, не, нося, че той бялото браднята, дето му викаш. Да. По принцип, на ето и му викаме така. И правим и, нали, от... ти ли намери? Да, правим отвари, правим колкото се може повече неща, защото аз, например, не искам да... По принцип, все бомбони събирам. Има нещо като такова, като баскетболна игра, за която аз ще събира, която искам да купя, да. Трябва, то къде е детето? Аз го спасих. Трябва да вземем просто месо от там. Аз взех. Взе ли? Готово ли? Окей.
шапо. Как бе? При мен има една. Да. Кой се пада, правим на хама. И мен. Ко ми е? Заедно ключа и 3 бутчета. Ето! Тя ме зададе да вземем 3 бутчета. Аз едно бутче сложих вече, да знаеш. Значи 2 бутчета. Аз искам да се намеря заешко краче за голяма турба. Оф, сега съм бавен. Много мразя, когато съм бавен. И аз съм ти. И на теб ли ти дадоха такова? Ще намериш ли на мен едно краче? Да бе, аз сега ги убивам, ама ти... намерих едно. Ще го взема за себе си първо и ще намеря. Аз вземам краче за... Той бе. Да бе. Ще взема кожата на вълк, за да си взема една сабя. Добре. Краче. Второ или първо? Първо. Аз намерих още едно. Направо го давай, аз вече сложих. Не, аз го сложих. Добре, сега ще намеря още едно. Намерих. Ето. Ами аз тогава ще отивам малко да посъбера такова и да отивам към алфа вълците. Добре. Ето един кол вече намерих, ще намеря още един кол и ще идва и ще се върна. Аз за сега не мога да виждам кой ден сме, защото заради видеото. Ще виждам само когато почне. Само виждам... Тъй, айде едно се гори вода. Аз събирам цветя да съдим води. Тъй. Аз искам да си намеря една кожа на алфа вълк, че ми трябва за голяма мишка. Ти имаш ли фенерче? Не. О, карнавала утре се отваря. Аз ще направя първите две, а ти ще направиш другото, къде не мога да направят. Кое ще направя? О, то ми намерих крепостта. Не шаржам тея. След 12... Да, след 12 минути ще се отворя. Добре. Той не е много скоро. Тъй засаждаме боровинки. Внимаваме да не умрем. Аз сега ще ходя на края на картата, няма да се прибрам тая вечер, да знаеш. Чули? Не. Тия вълци отде се взеха? Ставиха ме на една чертичка. Не, няма да отивам натам. Намерих една шахта, ма няма да отивам към нея, че ме е страх да не ме убият. Аз съм на една чертичка. Аз също. Разбере. Ох, Томич ме оплаши. Вълче. Намерих една свещ, се я нося на огъня. Елена! Пукнахме. Не, имам фенер. Не. Аз не си нося. Той Елена се отказа вече от мен. Добре, ще се ревайвна малко и ще дойда.
Ти бандажка, нали нямаш? Нямам. Да, значи... Ще търся. Ами те... Надявам се, че ще намерим. Ти надяваш ли се? Карнавал е отворен. Не, ще го пропусна. Не бе, аз ще изчакам, аз първо ще ревайвна и след това ще отидем. Ти засади и второто ли вече, бе? Да. Че той е между тези къщи, сега ще го намерим набързо. Може другото имам. Сега в пълците са много печата сега. Аз не видях. Ето. Ето го. Учим да правя отвара. Отивай. Че дали ме гледаш? Да, гледам те. Чакай, само ще оставя тук да не те сложа в отварата. Да. Ко? Да, в жаба! Сега ще запалим в огъня. На теб дадоха ли ти бомбони вече? Няма бомбони. Освен много спада. Окей. Ами къде да ходя? Търси бандажка. Отивам някъде да търся. Трябва и го... Аз като казах... Фигото съм намерил бандажка. Бандажка! Съжалявам. Веднага. И отивам да ще правя карнавал. Айде, приятел. Може ли мен да ме изчакаш Аз отивам на там. Аз ще направя първите 5. Последната ще я направиш ти. Да, че тая, която не можеш да я направиш, ще остави на мен. Да. Ама са наяш хубаво да ни... Наяш са хубаво да ни умреш. Не ми пука. На те пука ли ти, че стана нощ? Не. Томи, искаш ли да чукнем на феята? Yes, бе. Готово. Добре. Остана само баскетбол. Аз ще направя баскетбол, аз ще си направя баскетбол. Да, добре. Искаш ли да чукнем утре на феята? Що пак не сега? Ами дай да отида да взема тогава. Чакай само да отида да взема той. Ще изчакаш ли? Ти го гаден. Айде, влиза. Чакай малко! Чакай, феята! Ела на феята да чукнем и ще влезем. Тиката ми трябваше на мен. Ето боровинки има, яш боровинки. Боровинките нищо не правят. Сега ще намеря циква. Да, ще умра от волк. Умрях от волк. Значи, че е нагла тази фея!
Еми ще изчакай малко, сега ще отивам да търся. Тук ще оставя на огъня една тиква да не умреш. Сега ко ще правя с този огън? Найде да ходя, няма да ходя в зимния баям. Ти тук ли си? Тук ли си? Ага. В той. Ама няма ми заешки крачета. Ей сега ще То ми спокой, сега ще ти намеря бандажка. Ще отварям няколко честа и ще ми се падне. Не знам да... Къде се надо? Къде има тук? Тортичка. А ние кой ден сме, че аз не мога да виждам? Седми ден. Аз въобще за ко свеча? Не, да те познам. Тук аз честа не отворих, да. Защото той вълк ми пречеше. Гориво, той ми трябва. Гориво, той ми трябва. Той също. Той също. О, тук има два честа един до друг. Ей, сега ще потърся и сега ще потърся. А, свещ! Айде, няма да я паля, ще изчакам с тебе, ще я запалям. Добре. Мандал. Фенер, таман ми трябваш. То ми болница! Спасила. Ай, дай-ка мога не че днеска е нападението. Айде утре на карнавала, ама без да умираш. Да. Тук има една чеква, я изяш да не ми умреш от глад. Мале, къде ме стреляха? Абе, изкарала и то с пушкалники да се свършва. Оф, много се надявам да направим този огън, че ми писна. О, най-накрая. Айде, опа. Томи, гладен ли си? Наящо хубаво и оставих ти една чеква. Готово. Айде, влизам. Да идвам ли? Идвай. Значи аз сега ще покажа всички честове, че не ги запомни, нали? Добре. За сега да знаеш, имам две бандажки в себе си, нали, от болницата. Добре, 15 дена сме. Да, сега виждам.
Ти на кой чест си? Да, ще ме изчакаш ли само? Аз ще му. Ще ме изчакаш ли? Да, бе. Към грешния път от тебе. Не, на там. Давай. Натам. Натам. Идваш ли? Да. На тук. На тук. И тук е къщата. Ето я. Аз съм Джава. Аз съм с тая топка. Чакай да изчакай, ма, виждаш, че съм бавен. Тая полушенка няма да я прави, че ме е страх. Ей, сте, ето, готов. Натам сме. То мина. Тук няма. Другите неща, чест намериха. А, чест ли? Значи тук съм забравил. Чакай, ще ме изчакаш ли де? Полушенка е. Много ти благодаря. Упси. Хайде да ще ме изчакаш ли? Абе, чакам да калтам. Никъде не те виждам да... Никъде не те виждам да ме чакаш. Томи, ние сме пропусна... Томи, че нали... Томи, я ела там при ония големия чест. При ония големия чест, че дойдеш ли, моля ти се за мен? Защото тук има два честа, които сме ги пропуснали. Да. Да, сега го отварям и след това ще... Yes! Падна ли ти са? Да. Оф, чакай да го отворя, след това ще ми махаш стои копия. Чакай, ма. Ще ме изчакаш ли? Да. И за какво са ми тия нощчета? Ти мен ме подгониха тук 5000 алфа вълка! То ми трябва да чакаш да стане ден. Чули? Добре, ще го бъл. Да. Аз имам бандажки. Солата е при теб, идва. Вълк. Да, приятели, това беше от нас. Много добре знаех, че ще умрем, защото, както виждате, в лабиринта не е добра идея да ходите през нощта, но то ние учихме през деня. Ама с нашите бавинки така стана. Ще продължаваме ли направо да чакат втора част? Да не играем много на другия стял Брейнрод. Просто на жени. Окей, тогава хора, сега ще снимаме за Стила Брейнрод. Сега ще качим това видео и ще снимаме за Стила Брейнрод. Сигурно не съм сигурен. И и сега само ще си... Сега си купувам тая игра, защото много я искам да я имаме. Да я имам аз. Лично не знам за Томито. Она е баскетболната игра. Не знам, просто... Да. Да, окей, чао на всички, благодаря ви. Добре, много благодаря, че станахте с... Добре, айде, той ви разказа, благодаря ви, че останахте с нас, чао на всички.